Продължаваме с темата за семействата. Братовчет ще бъде двоюродный брат. Братовчетка – двоюродная сестра. Втори братовчет ще бъде троюродный брат и втора братовчетка – троюродная сестра. Трети братовчет ще бъде четвероюродный брат и трета братовчетка – четвероюродная сестра. Правнук и правнучка ще бъдат по същия начин. Прабаба и прадядо ще бъдат прабабушка и прадедушка. За дядо може да е по-съкратено да го кажете само дед. И от тук прадядо, прадед. Ребенък е дете. Имат още и дума дитя, което е по-близко до нашето дете. По-рядко използват дитя, по-често ребенък. Но пък за това множественото число е детя. Бебе е младенец. Може да се усетите, че идва от млад. Как ще бъдат момиче и момче? Мальчик е момче, но става въпрос за дете момче. И девочка е момиче, дете момиче. И ако става въпрос за по-големите, парень е момче, по-голямо, младеж, юноша. И девушка, момиче, по-голямо, девойка. И някои други. Зять е зет и снаха е снаха. Тест е тъст и тьоша е тъща. Свекър е свекър и свекров е свекърва. И ще обясня за някои роднински връзки, които ги нямаме в българския като названия, но ги има в руския. Това е за какви се явяват на вас майките и бащите на вашите братовчеди. Например, ако имате втори братовчет или братовчетка, техните бащи или майки, които са първи братовчеди на вашите родители, те ще ви бъдат съответно двоюродный дядя или двоюродная тьотя. Това е нещо като Чичо братовчет и Леля братовчетка. А бабите или дядовците на вашите втори братовчеди, които са ви общи роднини, на вас ще ви се явяват двоюродная бабушка или двоюродный дедушка.